Водолеи, добре дошли отново в моя канал. Аз съм Ади и това е вашата прогноза за лятото, за да проверим какви събития да очакваме, каква ще бъде енергията през летния период и какви предизвикателства и изненади ни е подготвило лятото. Прогнозата обхваща месеците юни, юли и август. Изтеглила съм една карта от големите аркани, за да видим коя ще бъде основната тема, която ще ни вълнува през летния период, като ще допълвам с карти. Така, през летния период основната тема се показа от обесеният, която ще ни вълнува. Така, възможно е да не можем да действаме, да сме в някаква пасивна ситуация, да се изживяваме като в ролята на жертва и тук сякаш да нямаме много-много голям изход или поле за изява. Но другото, което ми изникна като мисъл е, че тук е възможно да бъдем видими, гледани от останалите и много хора ще насочат вниманието си към нас. Тук специално погледнете самата карта на обесения, т.е. с вързани ръце под вода, с така обърната надолу глава и той трябва за определено време да се измъкне и има публика. Така че е възможно да попаднем в някаква интересна ситуация. И тук е възможно наистина да по някакъв начин да има действие. Да видим сега какво ще покажат и останалите карти. Така, какво се случва тук? Имаме любов. Страстна любов, кармична любов ми се струва тук. Така, някои буквално ще започнат нова любовна връзка или пък ще им се роди дете. Тук имаме много емоции, много така емоционално ново начало. С дявола става въпрос за отношения. Много страстни, много силни. Вижте мъжа и жената как са се хванали за ръце, но пред тях е дявол, което означава, че наистина връзката им е силна, чувствата им са силни, но е възможно да има много силна тук привързаност, чак да не могат да дишат един без друг или пък да има много силна ревност. Тук определено става въпрос за силна любов, за страстна любов, която е предопределена, но през лятото ми се струва, че е възможно тази любов да прерасне в нещо стабилно, в нещо много-много така силно и може би така ще бъде свързано и с работа, с общ бизнес, възможно е така да решите да направите с вашата половинка собствен бизнес, да започнете работа заедно. Тук има стабилност, постоянство, така че тази връзка ще бъде много-много силна. Другото, което ме хрумва е, че някой от вас пък може да започнат работа и тази работа да им носи, да има тръпка в нея, но чак да се фиксират, прекалено фиксирани виждам тук. Ще имате успех в работата, само ако бъдете методични, ако следвате нещата стъпка по стъпка и бъдете много стабилни и последователни. Много е добре да гледате така, да ходите на курсове, да се обучавате, да наблюдавате вашите колеги как се справят. И тук ми се струва, че ще има и така крадене на занаят. Много-много силна връзка и отношения през лятото тук ще се случват. Много интересно лято, въпреки обесения. Тук аз смятам, че ще е в положителна сфера. Имаме шестица мечове като пътуване, продължаване напред след тежка буря. Буквално да продължиш напред от някаква криза, заедно с императрицата, страхотно. Императрицата тук дава плод.
Много от водолеите ще забременеят през лятото, други пък ще се насочат към творческа професия, която да даде така много силен плод. Нещо, което да е качествено, нещо ще се роди водолей при вас. Вие ще създадете нещо творческо, нещо много-много силно. Възможно някой от вас да бъдат фокусирани върху семейството, върху децата, върху дома, да създадат уют, красота. Императрицата е под влиянието на Венера, така че тук всичко, което е свързано с красота, с бюти, ще бъде актуално. Но тук и силна роля играе майката в живота ви. Шестица мечове, някой е възможно наистина да пътуват някъде около море или да решат да продължат напред след тежка криза, буря. И с двойка чаши, уникално сливане на мъжката и женската енергия. Тук има буквално сливане. Вижте, тук при дявола имаме държение на ръка и тук имаме държение на ръка, така че партньорството, любовта ще бъде така актуално през любовта, много, през лятото, извинете. Много хубави карти, абсолютно става просто за силна любов, такава, която се изживява един път, която дава стабилност, дава плод, така че може би нещо ще се роди от тази любов, буквално или преносно. Но много силна енергия, среща с родната душа, сливане, пълно сливане, пълно себеотдаване и много искрени истински чувства. Това е любов, която се среща един път в живота, така че водолей, пожелавам вие да я изпитате и много се радвам, че се паднаха такива прекрасни хубави карти. Така че надявам се подредбата да ви е харесала. Пожелавам ви прекрасно лято и ще се видим много скоро в следващ клип.